Аз съм изключително позитивен човек и за мен е важно това, което правим и вземаме като мерки, наистина да ни даде възможност да реализираме туристически сезон. Какъв ще бъде той, ще можем да отчетем, особено когато говорим за летния туризъм, края на септември и октомври. Виждате, че стартираха първите чартери. За сега това, което имаме като обратна връзка от туроператорите, от авиокомпаниите, които оперират на пазар България, е, че изпълняват полетната си програма. Надявам се това да се запази. Основно, разбира се, туристи от Германия, от Нидерландия, Белгия стартират от сега началото на юли. И полските, чешките туристи от Словакия също очакваме, съответно туристи и от скандинавските страни, така че се надявам всички тези държави, които могат да посещават България без карантина, да бъдем посещавани от туристи. Отделно от това, разбира се, работим изключително в тясно сътрудничество и с колегата вицепремиер министър на външните работи, съответно министъра на здравеопазването, в зависимост от епидемичната обстановка, да можем да дадем възможности на туристи от други страни да пътуват към страната. Виждате и общностния подход, който също на ниво Европейска комисия се следва по отношение на държавите, които не са членки на Европейския съюз. За нас е изключително важно в втората вълна, образно казано, да бъдат включени и Украина, и Молдова, и Русия, Турция, Израел, Великобритания. За пазар, за туризма, изключително важни пазари за нас. Но в крайна сметка на първо място винаги е било и ще бъде здравето на хората и следим епидемичната обстановка навсякъде и ще и реагираме винаги своевременно. На мен ми се иска да работим в посока да имаме такъв туристопоток, че да се оправдаят усилията на всички заети в сектора, които са, имат смелост и са отворили, осигуряват заетост, осигуряват работни места и подобряват туристическия продукт, за да можем ние за следващата година наистина да имаме достатъчно сили и да се върнем към нормалните за нас очаквания по отношение на сектор туризъм. За нас всеки един турист е важен. На първо място винаги сме акцентирали към вътрешния туризъм и ще продължим да го правим. Разбира се, на второ място по обективни причини това са нашите съседи, защото най-лесно могат да ни посетят с автомобилен транспорт. И разбира се, това, което правим и в момента с различните международни туроператори и чартърни превозвачи. Особено важно в случая и тази държавна субсидия от 35 евро, която се прие, предстои и нейното стартиране. В близките дни очакваме, разбира се, финализирането на нейното одобрение от страна на Европейската комисия, така че това ни дава едно доста сериозно конкурентно предимство. Само за сектор туризъм по линия на мярката заето за теб по фонд по линия на безработицата, 50 милиона са отделени за работодателите, които не имат регистрирани безработни в бюрата по труда. Така че изключително много се прави и продължаваме да правим за сектора, за да можем максимално да отчетем това, че първо той е най-засегнатия и второ, разбира се, до миналата година почти 12% от брутния вътрешен продукт на страната бяха осигурени именно от сектор туризъм.